Продължаваме Golden Cloud. Много неща се случиха, защото и къщите ще я показва след малко. Тук съм почнал да копая с диаманти, имаме много айрон, кефти много айрон. Не толкова много, да аз го иска да издаля двойни такива. Стана толкова път сега, защото тук съм на 8 ниво. Търся диаманти. Не съм. Не трябва много рано. И ако някой пита, къде се правят инфота по-яки, Кинемастър се правят там някакви, където се движат имената, всичко. Има едно друго, което е за компютър, ама не спомням, защото Enderman ми го направи. Това е най-новото мисията. Така, май няма много диаманти. Май няма хич диаманти, нещо. Не сме намерили един път диаманти, защото аз много не го играя, ама сега викам да има. Ама пак стигнах да решая брони и такива неща. Айрон, ама... Кучу поточвате. Сега... Това са други води. Това е става много е. После почна на 12, защото и там съм чул, че се намерят диаманти. Това съм на 8. Добре, хайде, ще го взема, че нямаме много. Май дори го изхъбихме. Не знам. Редстоун. Не знам, но сега ако сме тя редстоун, така че се го взема. Може да направя някакви капани за крипъри. И такива неща до къщата, защото... И тя къщата е най-високо, да. Нали имам ключи. Но пак могат да се качат крипъри. Тук сложа. Май обаче няма да намеря диаманти. Няма... Мина. Тук ако няма диаманти, пичи. Тук е много. Лавата. Сложи един точ, защото и сегато изгаса лавата с пресветлина, така че сложи един точ. Не, първо се. Сложи така отдолу да си замайва. Дай сложи. Сложи са. Добре, сложи. Това е просто така се го взема. Добре, ако направя така, да ни падне, ама... Май падна дори това. Не взем ги. Да сложи тук и тук. Добре, сега тук се... баща се мога. Няма. И... Тук е хубава мина намерих. Тук редстоуна няма смисъл да го взема. Май това е да се го взема. Добре, Евана се служи нещо. И 4 минути клипа и мисля, че много айрон да ме лиза. Ето наистина. Само тъпи диаманти. Едни са тъпи, ама. Тук има ли нещо интересно? Там има айрон горе. Сега отида да взема. Направиш някакви стълби. Тук има само айрон. Има много. Да, много.
Слизам долу. Второе задание мы делать. Мой демо. Друзья, давай. Още мисля се малко да излизам от минути. Защото взех още едно. Добре. Сега да излизам от такава. Вот, не беше ли? Ето тук. Ето тук. Айде, само едно. Имаме да... Оно, то е тъпо. Аз па, то е тъпо, то е тъмно. И обладнявам. Няма да си имам пазлите, защото май само те са ми храната. Не, няма да имам още пазлите пак вече. Май видяха едно, не знам да видиш ли. Седем минути само съм купал, значи. The fuck? Опа. Всяко небище му. Колко време съм купал. Такава става съм свършил. Аз имам още да имам. Имаме. Да имам още. 44 лева. Не знам дали виждате нещо, ама са оточени. Разкачи се. Аз един точно мога да видя нещо. Виж... това е. Тук клипа се да нали. Тук зомби. Зомби, не може да му пише, но да се убиш бъдете, ама. What the fuck? Бързо качи се. Тук... Това бяха неговите вълни, ама... Той май няма да я получи. Така че събихме малко айно. Аз пъшам шифто. Да. Той ги е събил айно за вълните. Така неговото легло. Не пак го полези. Все пак така ще той я направи. Да се разпа. Къде се пусна? Пече. Да се пече. И да мисля да потъва малко скелети за това. За стрелема. Не знам, не. Солидно. Ще взема малко да върши. За сигурно няма да ми стигне това. Тук саране на кой неща да направя? Саране на една брада се направя. Ще лопата.
Макар че такава съм лопата ми стига, пак е така си направя път. Ще я кажа бутика, ама няма смисъл лайва, ама не знам за кой го ще го път. То стрелите, а не имам стрелите таки. Една само. Така. Пистолч ми. 10 минути. Търсихме диаманти. Надявах се да намеря в епизода диаманти, ама в другия епизод се пробвам пак да намеря. От теб това крепа. А така гръмни. Гръмни ме гръмни. А така. Не всъщност. Тя ще го убия. Не, то тук няма да правя къща да ме пече, ама. Ако нещо. Добре, тук се остава. Това и това. Почуба малко дърво. Сигурно кола е свършил в печката. След сложа и може би се свършим епизода. Аз не свърших ли 7? Пак да се направя една запалка. И на друг епизод може и към нея да ходим. Нали първо са. Това със свистеното му изпрествам. Къде е редстон топча? Къде е редстон топча? Не съм направил малко редстон топча. Да украса къщата с тях. Ако се бъдат редстон топча. Да. Коляко изглежда. Малко тъмно става, защото ни светят почти, ама. Найде така до легото, за да свети малко. Чакай, се направя още нещо толкова. Толкова съм стигнал, даже аз направих много. Не. Точно той удрях. От толкова някакво... Много яка изглежда. Тук трябва да го сложа. Тук се бъде тъмно, без това май не свети. То. Нещо да слушам, защото без това трябва да е 15 минути, то е 13, то е 14 минути вече почти. И тук се го свърша. И това е всичко за този епизод. Дано да ви е харесал. Чао!